Спортът е магия, която създава невероятни емоции. През последните 7 години той ми носи здраве и радост. Гимнастиката ме кара да се чувствам по-силна. И аз знам, че съм открила моя спорт. Спортувайте, млади хора! Ние сме бъдещето на България. Спортът учи на дисциплина и отговорност и ми помага да преодолявам трудните моменти. Аз съм Магдалена Вълкова, член на националния отбор. Аз съм Ева Брезаева, член на националния отбор по художествена гимнастика жени. Аз съм Маргарита Василева. За последните 11 години художествената гимнастика ми донесе много здраве, добра дисциплина и високи спортни постижения. Бъдете активни, спортувайте и преследвайте мечтите си. Аз съм Магдалина Миневска и за последните 13 години художествената гимнастика ме научи да бъда с по-силен характер и да бъда много търпелива. Отидете в залата, спортувайте и живейте активно. Аз съм Рейчел Стоянов и тренирам художествена гимнастика от 4 годишна. Спорта ме е научил на борбеност, отговорност и дисциплина. Открийте своя спорт и не се отказвайте от мечтите си. Аз съм София Иванова. Тренирам художествена гимнастика от 14 години. Спортът за мен преди всичко е здраве, но и учител. Научил ме е на борбеност, самодисциплина и това никога да не се отказвам от мечтите си. Започнете и вие, никога не е късно. Аз съм Камеля Петрова и с 4-те момичета сме част от ансамбъл Жени. Всички успехи, които сме постигнали до момента, са благодарение на това, че не сме се отказали пред нито една трудност. Спортът, освен сила, може да бъде и красота. Аз съм Боряна Калейн и подкрепям кампанията на Министерството на младежта и спорта "Спортът е за всички".